подпомогне финансово. Как оценявате жеста? Това е един благороден жест и аз го приемам с признателност. Благодаря ви. Сега пенсията ви колко е? Все още 50 лева, за съжаление. А колко е необходимо за достойно съществуване? Мярката е относителна. Тя е според човек. Как плащате парното си? С усилие. А на масата на поета какво има? Каквото Бог дал. Самия ад, наречен Арл, Ван Гог рисувал и живял. Разказват пил и абсент. Здравейте, господин Винсент! Но стига, вие сте много блед. Как стига? Много съм заед. Рисувам този слънчоглед. Ах, той е точният портрет на слънцето. Какъв пожар е слънчевата юлска жар? Подобен на жатварска с плащ, захвърлен с мозък, трепеящ. Рисува той и пие абсент. Здравейте, господин Винсент, но ви сте трескав, много слаб. Как трескав? Аз рисувам хляб. Ах, хляб от кръв и смях и сол. А аз ви виждам с ореол на ангел. Страшният мистрал люлее пламналия даръл. Най-после полудял със стон ридай той в пустия си дом. Рисува той и пие абсент. За Бога, господин Винсент, но стига, вие сте много блед. Мълчете! Много съм заед. Рисувам. Искам. Този път съм Виолетов. Не, син. Не, жълт. Смъртно жълт. Какъв покой. Рисува той. Рисува той. Холандецът Винсент Ван Гог. Портрета на самия Бог. Накрая, от шега обзет, изрече той. Автопортрет. Постижимо ли е щастието поне за миг? Постижимо и реално е щастието. Трябва само да убиш мига. Духовната храна е последната грижа на българина. Мислите ли, че това е фатално? Абсолютно фатално. Все още ли сте вечният Ромео? При вечността няма все още. А време ли е за поезия сега? Категорично. Поне за мен. Бургас винаги е присъствал такъв, какъвто го е създавал в поезията си Христофор. Защото не градовете създават поети, а поети – градовете. Той е влак за Бургас е тъй бавен. Аз сънувам дъждовния плаж. Там е моят живот, моят странен и единствен словесен пейзаж. Там съм целия аз. Там забравям, че съм кратък и лош, че съм аз. Глас на Кларос и аз осезавам тоя целия свят. Там, в Бургас. Аз умирам от нежност и ярост, а се мислех за подвиг роден. Глас на Гларос, описък на Гларос, възмутителен спомен за мен. Той е влак за Бургас е трибан. Аз сънувам дъждовния плаж. Там е моят живот, моя странен и единствен словесен пейзаж. Там съм целият, аз там забравям, че съм кратък и лош, че съм аз. Глас на Гларос и аз осезавам
той е целият свят там, Бургас. Аз умирам от нежност и ярост, аз се мислех за подвиг роген. Глас на Гларус, описък на Гларус, възмутителен спомен за мен. Аз умирам от нежност и ярост, аз се мислех за подвиг роден. Глас на Гларус, описък на Гларус, възмутителен спомен за мен. Някои дами и господа се опитват да митологизират Христофор. Това разни кафеджийки и кафеджии, които той черпи обилно, и сега те се опитват да го изкарат легендарен герой. Разни кафеджийки и софийски мъсти, с ръкопляскания и пиянски славословения го промениха. Дори бих казала нещо по-драстично. Полуинтелигенцията го развали. Колко си хубав. Господи, колко си хубав. Колко са хубави ръцете ти. И нозете ти колко са хубави. И очите ти колко са хубави. И косите ти колко са хубави. Не се измъчвай повече. Обичай. Не се щади. Обичай ме. Обичай ме с истинската сила на ръцете си, нозете си, очите си, с цялото изящество на техните движения. Повярвай ми завинаги и никога ти няма да си глуп. Обичай ме. И да си зла, обичай ме. Обичай ме. Обичай ме. По улиците, след това по стълбите, особено по стълбите съм хубава. С дрехи и без дрехи, непрекъснато съм хубава. Най-хубава си в стаята, в тъмното, когато си с гребена и гребена потърва в косите ти. Косите ти са пълни с електричество, докоснали ги. Ще засвети в тъмното. Наистина си хубава, повярвай ми. И се старай до края да си хубава. Не толкова за мене, а за себе си, дърветата, прозорците и хората. Не разрушавай бързо красотата си с ревниви подозрения. Прощавай ми внезапните пропадания някъде. Не прекалявай, моля те, с цигарите. Не ме изгубвай никога. Откривай ме. Изпълвай ме с детинско изумление. Отново да се уверя в ръцете ти, в очите ти, в косите ти. Обичай ме. Как искам да те задържа за винаги, да те обичам винаги за винаги. И колко ми е невъзможно. Колко си ти пясъчна. И моля те, не казвай ми, че искаш да ме задържиш за винаги. Да ме обичаш винаги. За винаги. Колко си хубава. Господи, колко си хубава. Колко са хубави ръцете ти. И нозете ти колко са хубави. И очите ти колко са хубави. И косите ти колко са хубави. Колко си хубава. Господи, колко си истинска. Какво мислите за спектакъла на Недялко Йорданов, словесен пейзаж по ваши стихове? В наше време това е изключително рядко явление. Поет да пристъпи към поет по един такъв начин. Това показва, че провинциализма може да бъде преодолян, може да бъде прекрачен по един фантастичен и красив начин. А какво е за вас с поезията? Спасение. Не питай къде е морето, което лети. Морето е всичко, което си цели ти. До върха на косите ти, твоите бивши коси, да си целия, иначе никой не ще те спаси. Не питай на празно морето, което лети. Морето е всичко, в което си целия ти. И какво, че деветата твоя последна вълна ще е синята, пуста и страшна жена. А когато в морето си целият ти,
кажи: ах, колко си хубава, колко си истинска ти. И тогава Делфина в детската своя тъга ще се хвърли с целия теб на брега. На брега. Ах, когато в морето си целият ти, позволи свобода на сърцето си, колкото и да боли. Довери му се ти. Нека то най-добре избере към какво да разгърне крилете си или да умре. Ти го следвай, не падай, настъп като него бъди. Ти над твоето ранено сърце не плачи, не жали, премълчи и повярвай във всичко, което боли. И във всичко достойно за болка и за тъга. Ти не бързай, до край заслужи на седефа мига. Той с нежни ръце и с скокови нежни на пластове в твоето сърце да расте, да блести. И тогава не питай къде е морето, което лети. Морето е всичко, в което си цели ти. Кирил Христов на гроба на Пейо Яворов. Много известна истина е, че един народ престава да живее не когато изгуби своята политическа независимост, а когато престане да говори своят език. Ако жестоко сърдечието към своите не бе една от нашите отличителни черти, много български поети щяха да продължават да внасят своите скъпоценности в националната ни съкровища, където хиляди и хиляди некадърници, дори бих казала злосторници, живеят охолно и преохолно в нашата бедна страна. Един български поет се самоубива, защото е лишен от насъщния залък, защото е лишен. Аз не знам по-голям позор за едно тъй бедно общество и по-красив трънен венец за главата на един избран. Спи, велики Клетников. Скоро всички ние ще угаснем, немили ме, драги. Благодаря ти за голямото търпение и за голямото мълчание, България. В прозорците на тъмните ти влакове душата ми се радваше на себе. В прозорците животът ми приличаше на истински, приличаше на щастие. Но се разбиха в тъмното прозорците и вятърът ти ми разкъса дрехите. Студено. Приеми ме в своите обятия на селската Богородица. Не ме отблъскай, моля те. Изслушай ме. И помогни ми да не лъжа повече. Не позволявай да умра. Закриляй ме от страшната магия на красивите предмети и красивите подаръци. Усмихвай се на масата ми дървена, единствената маса на живота ми. Не позволявай да умра, закриляй ме от страшното приятелство на хората, които те изгубиха. Показвай ми измамата на техните ласкателства. Не позволявай да умра. Сближавай ме от сега с дълбоките си корени, с корените плахи на цветята си. С дърветата си от сега сродявай ме, за да не мисля за смъртта. Без никаква оплаха да се върна в земята си.